Здравейте, казвам се Георги Великов и това, което искам да ви покажа е поредно сметище, което се намира по пътя между Панорама Аксаково и едно от селата в района. Калиманци се казва. Ще ви обърна да видите за какво става въпрос. Ето, виждате разхвърлените боклуци. Не знам на видеото колко добре се вижда, но има бабунки. Това всъщност са стари, изсипани боклуци. Било земна маса или нещо друго. Просто с времето растителността ги е покрила. Иначе тук може също да се види. Мисля, че това са някакви пасища. Така че сега може да си направите преценка за какво става въпрос. Ето, гледайте и тук. Още пресни. Относително боклуци. Гуми. Там навътре се вижда също изхвърлени чували. Не знам на видеото дали се вижда добре.